Лекият обем в косите винаги е на мода. Косата изглежда по-плътна, гъста и здрава. Как да направим сами естествен обем на косата си, така че да се задържи през целия ден? Вижте в следващите минути няколко съвета за перфектния обем. Срешете косата си и направете пътя от предпочитаната от вас страна. Вземайте малки участъци и топирайте няколко пъти бавно до самия корен. Лака за коса трябва да се пръска на не по-малко разстояние от 30 см. В противен случай кичурчетата ще се сплъстят. Продължете топирането надолу към ушите. Продължете с топирането на останалата коса. Не забравяйте да топирате равномерно и задната част на скалпа. Това, че вие се виждате само отпред, не означава, че не предизвиквате учудени реакции, когато се обърнете. И няколко съвета от мен. Съобразете обема на косата си с височината и с формата на лицето. Например, твърде големия обем стои комично на по-ниските дами, а на по-продълговатите лица обема трябва да се нанася отстрани, не толкова отгоре. Обърнете внимание дали използвате правилния шампуан за косата си. Ако имате финна коса, а използвате шампуан за по-плътна, това допълнително ще утежни косата ви, което ще я сплесква. И така, когато приключите, вкарайте пръсти през косата си, за да разпределите равномерно групираните кичури. Загладете косата внимателно с гребенче и сте готови! Ще бъдете абсолютно сигурна в успеха си, ако сложите и през целия ден вашата усмивка. Така ще сте безупречна.